До 100 души са намирали подслон в Добрия Самарянин в най-студените зимни дни. В момента местата са заети, а запасите от храна са на изчерпване. Услугата е готова за есенно-зимния сезон, като капацитета ни е за 60 човека официално, но имаме възможност да приемаме и хора над капацитета. Важното е самите хора при нас да се чувстват добре, да са нахранени, да бъдат на топло и да има възможност да прекарат студентите есенно-зимни дни, като за тази цел им се осигуряват всички необходими условия за това. Дейността на приюта се подкрепя от частни дарители, които помагат с продукти или средства за издръжка. За тези 5 години, които работи приюта, успяваме да стикуваме така нещата, че да не оставим никого на вънков есенно студентите зимни дни, така че смятам, че и тази година ще се справим. Това, от което имаме нужда, е главно пакетирана храна, боб, плеща, ориз, захар, консерви, които са пакетирани, за да може да подпомогнем изхранването на дадените потребители, както и топли обувки. Христинка живее в приюта от няколко месеца. Разказва, че тук намира подслон, храна и подкрепа. За първи път влизам в приют. Обаче толкова много е чист, хигиеничен и управителът е толкова добър. Храната е много вкусна и хубава. Много сме доволни. От управата на Добрия Самарянин казаха, че ще приемат всякаква подкрепа от русенци, за да могат да осигурят покрив и топла храна за бездомните през идващата зима.